Добър вечер, аз съм Вени, а играта, която днес ще ви представя, разбира се, тя е мобилна, това е Evolution Battle for Utopia. Тя е един класически sci-fi, high-tech. И с мен днес са Нора и Лекси, за да кажат какво мислят те за sci-fi и high-tech. Смееш ли ти да пропуснеш и Радка? Да, между другото, така и аз ще я ви спека. Как така? Специално тази идея, за да пожелая и тя на Дидо скорошно оздравяване. Чакаме те скоро. Аз пак гледам в грешната камера. Добре. Аз мисля, че винаги гледам в грешната камера, тъй че... Да, имам такива опасения. Ще си подсказвам от теб. Иначе, Вени, може би ти отговорим на въпроса. Значи аз, да, принципно много е харесвам sci-fi. С изключение, може би, на StarCraft, като, забележи, не съм играла никога в StarCraft, обаче съм чела всички книги и съм голяма фенка на историята. И както може би вече сте разбрали, всъщност с Джон, като ще почваме да стримаме на StarCraft, където той ще му учи и всъщност може би се заребя повече. О, супер, нямаме търпение. Аз ще ви гледал тези стримове. Нощи? Ами, аз съм много голям фен на StarCraft и аз също съм чела книгите, между другото, особено първата, манифестът на Liberty, мисля, че казваше, да, най-интересната от трите, според мен. Най-хубава. Спорно е, не знам. Като аз не мисля, че ми била по-скоро на кефски цяло. В някакви поредици наистина не мога да си избера конкретна книга. Някак си е грешно, не знам. Иначе, общо sci-fi, наскоро последното нещо sci-fi свързано, на което попаднах, беше една детска книжка. Много обичам да чета детски книжки. Казва се Безкрайния път и е на един български автор, който може да познавате от едни стари книги и игри. Казва се Богдан Русев. На мен ми допадна, става дума за едно 8-годишно момиченце, което тръгва на пътешествие из Вселената. Ако си падате по такива по-лекички историки, може да хвърлите едно око. Също се звучи зле, да. Да, много е сладка. Нещо за филми искате ли да вмъкнете или не си падате? Аз съм Нора и не гледам филми. Лекси? Ами, честно казвам, последното нещо, за което сещам в момента е Guardians of the Galaxy и адски много искам да косплея на Гамора. Просто най-яката. Това определено беше един доста силен филм според мен. Допадна ми, да. Добре, нека сега да ви разкажа и за моята игра. Всъщност, доста ме впечатли. Оказа се, че тя е последна част от поредицата и в нея има събрано абсолютно всичко, каквото може да си представите. Това е шутъри, пъзели, мини-игри, стратегии, Tower Defense неща, абсолютно всичко. Много е готина, заслужава си определено да я видите. Общо заедно, вие сте капитан на космически кораб, разбивате се и се озовавате на една много странна планета, пълна е като пустош. Това е и утопия и вие трябва общо заедно да я превърнете в едно прекрасно място за живеене, а там дебнат много странни твари. Определено много sci-fi, много хай-тек, много готина, много мистерия. Вижте сега ревюто. И лека вечер от мен и от нас. Здравейте, аз съм Вени и както вече разбрахте, днешната ни мобилна игра е Evolution Battle for Utopia. Тя е последната част от една от най-добрите игри за 2014 година. Затова не се бавете, а се впуснете в приключението. Ако сте фенове на космическите истории, то тази игра е точно за вас. Станете капитан на космическа експедиция и преоткрийте смъртоносната планета на ръба на галактиката. Годината е 2135. Вашият космически кораб е ударен от непозната лазерна атака. За радост вие оцелявате и се озовавате на тайнствената планета Утопия. Придружаван единствено от кучето си Фидо, вие и малкият киборг се впускате в търсене на останалите от екипажа на кораба. Преди това обаче трябва да преминете през странните твари, които дебнат наоколо. Evolution Battle for Utopia е нов онлайн блокбъстър с безпрецедентно действие, RPG, стратегически елементи и други. Всичко това е комбинирано в страхотна игра, която може да свалите от Google Play Store и то напълно безплатно. Ето и какво ви очаква в самата игра. Тя включва доста добра еволюционна история. Утопия е един безплоден смъртоносен свят, който е претърпял апокалипсис. В себе си играта е комбинация от класически хай-тек sci-fi стил, придружен от тъмни загадки за разкриване. Еволюционният геймплей ще ви разтърси напълно. Бийте се с враговете си в реални времеви битки и се насладете на уникалните бойни системи. В началото разполагате единствено със своето оръжие, което трябва често да зареждате. Това кара враговете ви да се приближават все повече и повече.
крайен случай разполагате и с гранати, които блокират атаките и някои защити на врага. Пазете кръвта си по време на битка и дръжте настрана създанията, разпръскващи отрова преди да умрат. Това драстично ще навреди на здравето ви. Имате възможността да се изправите и срещу различни чудовища босове, подобно на The Spider Queen. Въпреки че Evolution е екшън игра, тя има доста добра, лесна за научаване система, но трудно за овладяване на по-високо ниво. Изградете колония, обогатете своята база и я предпазете от атаките на враговете си. Използвайте укрепителната система от кули, подобна на някои Tower Defense игри. Променете изцяло тази планета, превърнете я от обгорена пустош в цъфтящ рай. Имаш в ръцете си една уникална извънземна технология. От вас се иска да направите еволюцията. Когато откриете нови чудовища, имате възможността, чрез мини-игри, отново да отключите информация за даден вид. Унищожавай врагове, големи колкото небостъргачи, с балистични ракети. Планетата и утопия крие много тайни, а вие трябва да разкриете всички и да се впуснете в приключенията на живот и смърт. Обновете и оборудвайте вашия герой. Така му давате възможността да унищожи опасни създания и победи войските на противниците. С всяка една малка битка той печели допълнителни запаси и качва опит. Борете се редно с вашите съюзници. През повечето време до вас ще е най-верният ви киборг куче на име Фидо. Съберете ресурси и умножете богатството си. Събирайте все повече и повече, като изграждате мини или отваряте електронни ключалки с специален интерфейс, зад които се крият много различни мини-игри. Те ви носят повече бонуси, необходими за добрата ви игра. Очакват ви съюзници и врагове. И не забравяйте за конкурентите си, които ще се борят в PvP арената. Това беше от мен, сега останете с програмата на Next TV.